Очумана много хора, от досада и умора, към съня си тръгва и мълча. От пера на късни птици, от безброй висящи жици, не намирам своята врата. От кога не съм се връщал в този град и в тази къща, о кога ключът ръждясва в мен. От прозорец на мечтател, от тъга по-стар приятел, ще осъмна с цвете в ръка. Първи петли, закъснели следи, преминават през мен и потъват в очите ми. Сутрин, прах от звезди, подкови звънят на противният праг и възкръсва денят ми. Сутрин.